Здравейте всички в VBOX серия, аз съм Changer220, днес снимам на Adventure мапа на Dark Deagle 15. Здравей, правилата, не чупи, не читвай, приятна игра. Намери Pleasure Plate и ти очаква Jump. Да почнем от тук. Тук няма нищо. И от първи път яко. Това е моят текстчер пак, скоро ще излей в minecraftforum.net. Не съм сигурен, още не съм го довършил. Така че още не го искайте, ще ви пратя линк след като го вземи кола и го сложи в ключката. След като го довърша, ще го пратя на всеки. Ако искат де. Така. Кофичка. Благодаря ви, че влияте в моя сървър на мота. И нямам друго какво да казвам. Предложете ми игра, в която да правя геймплей на нея. О, взех си водата. Добре, намери вратата. Чай чупи малко картини. О, ето е вратата. Сега имаш лабиринт. Тук няма нищо. И... О, за малко долу. Мислех, че има лава и за това как... Wooden планковиче са едни много хубави. Мислех, че беше на тук. Това е дърта. За какво на ръка? Лава. Обърках посоките. Тъпак съм. Браво ти ме на лапа by Dark Deagle 15. Ами това беше от мен и довиждане. Та-дам!